Джен Лукадифео е заместник главен редактор на Италианския вестник Република. В своя статия в Фигуро той описва битката, която цяла Италия води срещу COVID-19 и обяснява причините за големият си гняв и дълбокото си огорчение от моралния фалит на европейските институции, оставили Италия сама в тази драма. Маски, гумени ръкавици, пластмасови очила това бяха първите неща, които Италия поиска от Европа. Страната поиска помощ, за да издигне най-простата бариера срещу коронавируса. Но призивът ти остана без отговор. Франция и Германия затвориха границите си за тези продукти, като по този начин забраниха износа и ни изпратиха тревожен сигнал. От Брюксел няма да дойде никаква конкретна подкрепа, дори минимална. Разбира се, италианското правителство се умя да наруши ограниченията, наложени на държавния дълг и да подкрепи економиката, опустошена от епидемията. И разбира се, Урсула Фондерлайн заяви, всички сме италианци. Но тези изявления изглеждаха на светлини години от окопа, в който се борим за оцеляването на страната. Може би не го осъзнаваме, може би някой още си мислят, че COVID-19 не е нищо повече от обикновен грип. Не. Това е безмилостен убиец, пише Джан Лука Дифайл. И той допълва. Предприехме безпредседентни мерки в историята на Запада. Мерки, които дори по време на двете световни войни не са били приемани. Всички италианци са задължени да стоят по домовете си, без магазини, нито ресторанти. Животът на цялото общество беше обърнат с главата надолу. Допълва той и описва тежката ситуация, в която изпаднала Италия, отбелязвайки, че всеки десети заразен трябва да бъде настанен за интензивно лечение под дихателен апарат. В същото време той подчертава, но ние се оказахме сами, защото Европейския съюз не ни изпрати нито един лекар, нито една маска, не създаде нито една полева болница. Защо Европа с колосалния си административен и технически апарат не направи нищо, за да предотврати епидемията и да координира карантината? Всяка страна действа по свое осмотрение, с един единствен резултат. Това, което се случва в Италия, рискува скоро да се повтори във Франция, Германия и Испания. Трябваше да се вземат общи решения, но такива нямаше. Защо Европа не се зае да създаде общ производствен план за елементарна екипировка? като например маски, ръкавици и инвентара, който се оказа решаващ в Китай. Сега всички страни членки отчаяно търсят дихателни апарати и защитно облекло, докато индустриалната мощ на Европейския съюз можеше да произведе всички тези жизненно важни запаси в рамките на един месец. За Италия, за света, но той нищо не направи. Финансовите интервенции ще бъдат основни утре. Днес ние се бориме да предотвратим краха на нашето общество. Важното в момента е здравето, защото ние сме убедени, че здравеопазването има предимство пред бизнеса. И знаем, че без болници, които могат да приемат болните, паниката ще подхрани хаоса и ще унищожи финансовите пазари. Дори в тази ситуация, най-драматичната от раждането на Европейския съюз, Европа се оказа чужда на проблемите на гражданите. Бюрократична структура, неспособна на конкретни намеси. Нямаше нито солидарност, нито контрол. Тъжен урок, който няма да забравим. Щом епидемията приключи, нищо няма да бъде както преди. Допълва още автора. Телевизия Алфа пита: Направили сме на разпадането на Европейския съюз и защо българските евродепутати продължават да бездействат в Брюксел?